Деница Сачева и Корнелия Нинова пред БНТ. И ГЕРБ и БСП декларират подкрепа под условие за евентуален кабинет, реализиран с мандата на Има такъв народ. Зимният ски сезон в Банско се закрива. Какво е отражението на пандемията за туризма и бизнеса на живо? Хиляди мотористи откриха мотосезон 2021. На пътя има място за всички е девиза на тази година. Самото усещане, нищо друго не може да го замени. В смисъл, няма нищо. С колата, като се качиш, нали, качваш се и стигаш, докато с мотора се радваш на самия път. По света и у нас в 12 на обяд започва Добър ден. Страната има нужда от работещи парламент и правителство, които да взимат решение за управлението на епидемичната криза и подпомагането на хората и бизнеса. Това заяви в предаването Денят започва с Георги Любенов, социалният министър Деница Сачева. Според нея, ако правителството, което ГЕРБ ще предложи, не получи подкрепа в парламента, партията е готова да подкрепя полезни решения на кабинет, сформиран от Има такъв народ на Станислав Трифонов. Сачева подчерта, че ГЕРБ са спечелили изборите в 24 района и 169 общини, което ги задължава да бъдат отговорни и да предложат ново правителство. За България е по-добре да има стабилно правителство. Опция дали да мине правителство, предложено от ГЕРБ или не, вероятно няма, но ние сме длъжни да направим това, защото получихме вота на над 800 000 души избиратели, които очакват от нас именно тези действия. Ние винаги сме носили нашата отговорност и този път също ще покажем това, че сме готови да носим отговорност. Ние бихме били една много сериозна опозиция със сигурност. И сме готови, разбира се, да бъдем опозиция. За нас няма проблем какво ще бъде крайното решение. Ние сме готови както за предсрочни избори, така и за това да бъдем опозиция. Въпросът е, пак казвам, кое е полезно в момента за страната и дали страната няма да бъде изправена пред хаос и безвремие дълго време, ако ние влезем в спиралата на отново на предсрочни парламентарни избори. ГЕРБ няма страх от служебно правителство. Просто президента Радев има страст към служебните правителства, очевидно. Пак в денят започва с Георги Любенов. Корнелия Нинова заяви, че БСП ще подкрепи кабинет, предложен от Има такъв народ. Лидерът на червените подчерта обаче, че подкрепа не означава коалиция. Нинова отново заяви, че невъзможната за тях коалиция е с ГЕРБ и допусна, че е възможно правителство, съставено от партията на Станислав Трифонов, Демократична България и Изправи се, мутри вън. Председателят на столетницата коментира още, че в нощта на изборите е била готова да подаде оставка, но е посъветвана да не взима емоционални решения. Слави Трифонов, ако предложи кабинет, когато дойде мандат при него, и му е необходима нашата подкрепа, ние ще дадем своите гласове и подкрепа за политики, които може да прави този кабинет. Оставка на председателя на БСП сега, който и да е, в този случай съм аз, означава 3 месеца ние да правим пряк избор на председател. В тези 3 месеца, в много голяма степен, както и вие казахте, от поведението на БСП, от решенията в БСП, зависят процеси в държавата. И точно в тези 3 месеца, ние да се хвърлим във вътрешнопартийни битки, избор, да хвърлим организациите в лобиране, в напрежение, ние ще бъдем неадекватни на ситуацията в страната. А освен това може да стигне до предсрочни избори. Сега едни бързи предсрочни избори ще върнат Борисов на бялко. На фона на всички декларации за евентуална бъдеща подкрепа на кабинет, реализиран с мандата на Им такъв народ на Станислав Трифонов. Станислав Трифонов, извинявайте, публикува във Фейсбук страницата си пост, в който пише: искам да избегна всички клишета и за това ще бъда напълно откровен. От името на моите колеги и от мое име искрено благодаря на всички, които гласуваха за нас. Това е смисълът на доверието, а доверието е висшата форма на човешкото общуване. Благодаря ви, ние оценяваме вашето доверие, написа Трифонов.
2803 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие при направени 16695 теста. Това прави 16,8% положителни проби от всички направени изследвания. 812 души в момента се лекуват в интензивни отделения. Поставените дози ваксини за последните 24 часа са 14874. Така до момента поставените ваксини са 567396. И към коронавируса по света. 718 000 новозаразени за денонощие отчете Световната здравна организация. Това е най-голям брой нови случаи на дневна база от началото на януари. Най-много те са в Европа, следвани от Северна и Южна Америка. В глобален мащаб общият брой заразени е над 133 милиона и половина. Жертвите на опасния щам са близо 2 милиона и 900 хиляди. Опасенията на експертите са, че вакцинацията върви бавно и че редица развиващи се държави все още нямат достъп до нито една ваксина. Не можем да победим COVID-19, ако сме разделени, каза генералният директор на СЗО. Според него, ако ваксините не се разпределят по-равномерно, има вероятност ефективността им да намалява, защото вирусът непрекъснато мутира. Шокиращият дисбаланс в дистрибуцията на ваксини в световен мащаб остава. Повече от 700 милиона дози са разпределени по света, но 87% от тях са отишли в държави с високи или средни доходи, докато тези с ниски доходи са получили едва 0,2%. Средно в богатите държави един на петима е получил ваксина. В бедните държави един на повече от 500. Повтарям, един от 4 срещу един от 500. Светът скърби за смъртта на принц Филип. Днес средица изяви ще бъде почетена паметта на съпруга на кралица Елизабет II. Следват подробностите. Уиндзор се събужда в скръб и с наполовина свалени знамена в памет на принц Филип. Днес паметта му ще бъде почетена с топовни салюти. В цяла Великобритания и Гибралтар ще се включат и британските военни кораби. Съпругът на Елизабет II и херцог на Единбург почина в съня си вчера, само няколко месеца преди да навърши 100 години. Опора и незаменима подкрепа. Това са най-честите определения за Филип. Смята се, че той има принос за модернизирането на монархията. Световни лидери продължават да изказват съболезнованията си. Знамената ще бъдат спуснати наполовина в Нова Зеландия в знак на почит към принца. За всички, които искат да изразят съболезнованията си, има онлайн книга, организирана от кралската фамилия. От името на хората в Нова Зеландия изказваме искрените си съболезнования на кралското семейство. Съпричастност кралското семейство получава и от обикновените граждани. Много е тъжно за семейството, вероятно и неочаквано, но една ера, една епоха си отиде. Освен в Нова Зеландия, знамената са наполовина спуснати и в Австралия, където вече прозвучаха 41 топовни салюта в памет на принц Филип. Днес се очакват подробности за погребението на херцога. Известно е, че тялото му няма да бъде излагано за публично поклонение и всички ритуали ще се извършват в тесен семейен кръг. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел призна, че вероятно е допуснал грешка по време на посещението в Анкара, заедно с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. По време на срещата с президента Реджеп Ердоган имаше само две кресла и се наложи фон дер Лайен да седне на диван, заради което случилото се в турската столица беше наречено диван гейт. В интервю пред белгийска телевизия Шарл Мишел каза, че дълбоко съжалява и че би искал да върне нещата назад, но защити реакцията си, като каза, че не е искал да застрашава по никакъв начин диалога с Турция, а оттам поясниха, че са се съобразили с протоколните изисквания, поставени от Брюксел. Повече от 16 000 души от островната държава Сейнт Винсент са евакуирани заради изригването на вулкана Софриер. Според местни медии, стълбът пепел и дим е бил с височина повече от 6 км. Изведнъж всичко потъмня, усети се и леко земетресение, разказват свидетели. За последно вулканът е бил активен преди около 40 години. През декември 2020 обаче започва да дава признаци на събуждане. Сейнт Винсент
е архипелаг с население около 100 000 души. Последното голямо изригване там е регистрирано през 1902 година. Тогава са загинали над 1000 души. Последен уикенд за ски в Банско. Зимният курорт закрива сезона утре. Днес е слънчево. Да видим има ли хора по пистите и забавляват ли се. Освен това ще разберем и какво е отражението на пандемията върху туризма. Антония Силкалинска ще ни разкаже повече. Здравейте и от Банско. Слънчево време, много сняг в планината и отлични условия за ски и сноуборд в последния ски уикенд за този сезон. Сезонът ще бъде закрит утре, а в курорта има много туристи. Дори на началната станция на кабинковия лифт сутринта се образува колона опашка очакащи, но за около час и половина почти всички успяха да се качат в планината. Иначе има много българи, забелязват се и израелци в Банско за този последен ски уикенд за този сезон. Иначе през последните десетина дни ресторантите и хотелите тук предимно започнаха да затварят врати. Вече над 90% от тях са затворени. Ето как от бизнеса определят изминаващия вече зимен сезон. Труден и сложен, така хотелиерът Георги Думанов от Банско определя изминалия зимен сезон. За да се справи с несигурността около пандемията, съкращава половината от персонала и свива разходите до минимум, а после отваря и затваря няколко пъти. За мен това беше сезон на оцеляване. Той започна много трудно с затваряне на студентския празник, след това силни ограничения за Коледа и за Нова година. Глътка въздух за бизнеса имаше в средата на февруари, когато хиляди румънци и чехи дойдоха в Банско. Но, уви, радостта беше за кратко, понеже с налагането на задължителен PCR тест и редица ограничения от идващите държави, сезона пак тръгна много трудно и с две думи работеха хотелите, които се умяха да сведат разходите до минимум, така че да могат да работят на по-ниски цени с по няколко стаи на хотела. С около 50% по-малко са били туристите по пистите, но пък много хора от различни страни в Западна Европа преоткриха Банско тази зима. Италианци, германци, австрийци, всякъде където не можеше да се кара ски, избраха Банско. Така че това са едни бъдещи посланици за нашия курорт, което ще доведе други хора. Иначе по пистите и в момента има хиляди скиори. Тук е перфектно, качи се в планята и не мисли за нищо друго. Всякак нека си такива битовите проблеми остават настрани. Супер се изкарва, много хубаво. Сезонът ще бъде закрит утре, но без традиционното състезание по ски за ветерани. Кабинковата въжена линия в Банско ще работи до утре след обяда, след което ще поднови работата си през месец юли, но с различно работно време. Благодаря ти за включването, Тони. Туристическите хижи пък се готвят да посрещнат любителите на планината през новата седмица. При спазването на какви мерки ще заработят и как се отрази дългото затваряне на планинските услуги, сега ще ни разкаже репортерът Димитър Димитров, който е на хижа Здравец. Митко, здравей, това е любима хижа на пловдивчани, нали? Точно така. Здравейте, здравейте от Родопите. Намираме се на 1200 метра надморска височина. Както можете и да видите, по ски пистите тук все още има сняг, но този сезон тези ски писти работиха само 6 дни. Хижите останаха затворени като допълнителна мярка срещу разпространението на коронавируса. Сега се връщат към работен режим, но този работен режим ще бъде само за дните през уикенда. Само за събота и неделя се наема персонал, който да обслужва туристите. Как изкараха зимата хижарите? Чуйте. От декември месец, като сме затворени, нова година бяхме затворени също, което ни приемахме гости на хижата и реално се опитахме да работим като храна за навънка, което беше доста неприятно в минусовите температури и да не допускаме клиентите ни в ресторанта. Как ще успеете да работите, при какви мерки за безопасност и противоепидемичен контрол? Както са по закона, по 50% от капацитета на заведението, опитаме се вече да вадим и маси навънка. Сега няма голяма посещаемост и ще се опитаме да се справим качествено. Спазваме всичките мерки с маски, дезинфектанти и това е. От тук нататък, каквото можем го правим. До лятото тук в хижите очакват слаб сезон, затова и хижарите са доволни, че са успели да се възползват почти на 90% от икономическите мерки на правителството.
Благодаря и на теб за включването. Днес стартира мотосезон 2021. Любителите на високите скорости и адреналина ще се отправят на шествие от храм паметник Александър Невски до Националния исторически музей. С тях от сутринта е Тихомир Игнатов. Разкажи какви впечатления си. Здравейте, мотосезон 2021 вече е официално открит. Още от рано тази сутрин оглушителният звук на моторите превзе центъра на София. Определено може да кажем, че за любителите на високите скорости и адреналина днес е празник. Тази година мотото е на пътя, има място за всички, а призивът е за повече разум и толерантност на пътя. Шествието тръгна към 11.30 часа посока Националния исторически музей. Каква беше атмосферата по-рано тази сутрин? Нека да видим в следващото видео. Усещането е невероятно. Това е свобода. Това е много голям самоконтрол. Абсолютно супер много адреналин. Как ще опишете любовта към моторите? Начин на живот. Това е. Друго не мога да кажа. Тук и новите почват. Сина ми, нали, това е мотор. От 3 години и половина кара мотор. Преди това 3 години се возих. В смисъл, самото усещане, нищо друго не може да го замени. В смисъл, няма нищо. А с колата, като се качиш, нали, качваш и стигаш. Докато с мотора се радваш на самия път. Това на откриването е двойствен. Ние да се берем, да се видим, да се преброим и да се зарадваме, но и да покажем на обществото, че излизат най-лесно ранимите участници в движението. Събитието ще продължи през целия ден пред Националния исторически музей, така че дори да не карате мотор, спокойно може да извадите старото кожено яке от килера и да се присъедините към събитието. Със сигурност има много неща, които ще могат да се видят. Рокерско е настроението и при Тихомира. За финал в Китай започва традиционното изложение на цветя. Последните приготовления са в ход и до края на април ще бъдат готови всички елементи от декорацията. Това е 10-то юбилейно издание на Експото и за първи път то се прави на остров. Море от цветя и иновации в отглеждането на растенията са акцент в тази годишното издание. Изложението е едно от най-популярните в световен мащаб и се провежда на всеки 4 години. Ще можем ли да се радваме на слънце през почивните дни, ще ни каже сега Влади Ковач. Добър ден! Ще можем, да, това е добрата новина, свързана с времето и в температурно отношение. Затоплянето ще продължи в близките дни и ще има и повече слънце. Във вторник обаче предстои нова промяна, нова валежна обстановка, гръмотевици, на места възможни са и градушки, но за това подробности в прогнозите след малко. Емисията завърши. Приятен ден от мен!